Един от най-съвременните и най-авангардни методи за лечение на сухото око, това е квантовия молекулярен резонанс. Тази методика за първи път се използва в офталмологията. За да можем да разберем какво представлява, нека да поясним първо, че всички процеси естествени, които се случват в нашия организъм, се дължат на протичането на биотокове. При квантовия молекулярен резонанс се използват нискочестотни, високоинтензивни токове, които по своите характеристики съвпадат с процесите, естествените физиологични процеси и процесите на възстановяване на нормалната функция в тъканите и в клетките. Ето защо тази методика допринася не само за лечение на последствията от точната сухота, но и за лечение на първопричините. Т.е. тя отстранява дисфункцията на мейбомиевите жлези или нарушената функция на слъзната жлеза или другите спомагателни жлези, които участват в образуването на слъзният филм.